Гледай как те буствам, гледай, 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 гледай. Само че ти не ме ребасваш. Чи, с въздушна сила ме бустваш, нали? Ясно, виждам май нещо. А, не, уявам. Гледай, ние да не го последваме. Това нещо. Как е възможно, пантерата не може да е била толкова бързо. Иди, иди и кажи после, че това не е Т-34 кило. Това не е възможно по принцип, тя пантерата тежи ужасно, но тя може да по-бързо. Да, сам те тя има много по-бързо бигател, а отляво ли? Чърчил. Или Кромбъл, май. Чърчил, бе. Не, Чърчил има по-така... Аз не го виждам просто и не мога да си кажа. Ай, уби го. Чърчил. Да. А пред нас е това... Добре, разрушено е, ще го скрива. Първо ти. Да, да. Добре, аре. Спомнят доброни. Отляво, май. Тъмън влизах след тебе. Каш? Мен се опита съм убит. Не, отясно има хелкат. За тебе. Използвай... Не тръгвай по-назаде! Давай! Откуда е го! Кучка! Оцели ми уръдието, не му умръдна. Банка му. Кучи си. Гледай ден, че оцели куполата. А, кучи син! Са пък уръдието ми рани! Ей, ей! Ще скараме, ще скараме, педарас! Внимай, че той е по-бърз. Стреляй, стреляй, кучи си, стреляй. С нефиксното уръдие ще дойде за тебе. Кучи син. А така, обичаш ли да ти блокват царяйте, а? Е, сега като пусни артилерията. Ще ни самоубият по пеле. Ей, това е съветски войник, разтърта стола война. Ело, бе. Ело, бе, не бягай, бе. Ще ти блокна уръдието, бе, педал. Здравей го с картешницата! Кво става, копе? Кво става, бе? А, така, убийте го нашите! Намезей, намезей! Стреляй, стреляй, кучко дома! Айде! Не, не знам как оцеля. Не знам какво. До Берлин и обратно. Брат, това беше най-страшното нещо, което съм виждал. Ако как? 34. Вече ще бъде дошъл при тебе. Окей, идвам. Убийте това пред мене. Бете то пред мене, защото съм стелц. Идвам, идвам. А, не, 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 не идвам. Не мога. Така не, не мога да ме спасти. Давай, еми. Всичките ми ще трябва да пушат. А, не, всичките ми. Значи, 4-5 души са живи в моят танк. Аз мисля, че вече съм настан до хангар. Ей. Чакай, сега да съм на два. Не мога. Не си над мене. Не, вече. Майко, мила. Това е добра. Почва да правиш точки. По две точки на секунда, майко. Бе, бас, позицията, аз нямам никаква видимост тук, да имат 50 000 видимости там. Е, вече не от мене. А
Е, супер. Ого, тотално търсихме и душа. Не, то тук е кланч. Пара се му лечим. Аз и моето зомби там, брат. Колко снаряда изяде преди да умре. Еба си майката. Даже на супердента. Нале? Не надо тутинка случай. Може да видя нещо, че ще е хубаво. Е, това е. Оцелях го на случайен принцип. Оби ще пусна артилерия на тебе. Да, бе. Да, също ми. Толкова епичен геймплей за клещен страта. Не, сега ще я пусна. Аз може би да дойда преди. Battlefront да се учат. Не, толкова. Чакай, ако пръвна да леша ми излезе. Не, не се получи. Беш добър опит се пак. Не ти давай, да ще падне на шудерия. Чува ще артилерия това? Нещо ми, да я чувам. Еми, да знаеш, Оки, в момента се чувствам като пожарникар. Безно съм в помощите за да спаса. Без сега съм от другата страна, бе. Спокойно, танкът няма много хубаво. Оги, затмина съм. Да, знам. Идвам към мен. Да, освободима и няма да има танкове. Ще има само самолети ли? Никво. Няма проблема, че се движа с 15 км. И в момента, ако те блокираме от тази, ще бъдеш най добрият танк, нали? Оги? Кадо? Видеш ми за лигата, чакай. Крутен так. Закачай се къде ти искаш.
по-скоро ти се закачи за мене. Давай. А, добре. Не. Чакай. Така, степен не съм заклещен. Чакай. Аре, може да бъде. Аре, съвсем малко, вече съм на веригите си. Да? Да. Аре, още един път. Закачи се пак. Аре! Давай, аре. Бавно и по-бавно. Добре. Аре. Йопа. Дай превземе точките и да ги опръщаме. Дай верига, дай верига, дай верига. Аз докато върна. Пак, дай верига, бе. Дай верига, добре. На мен са ми мирали трима човека от Акима. Един ми е ранен. Това един човек, не знам как се. Да, чакай. Там ген картанки за нужда, да е една вълна напред. За знаеш, че ги пълдя. Добре, имаме човек на бето. Вече нямаме човек на бето. Да, купваме към бето. Разбира се, като презем тази точка. Е, тази улица от мъртви танкове ми кефи. Мисля да остана така. Ти не са ли умре. Бомба. Бомба, бомба. Иртен до хангар. И ми достига 24 точки. Първе, мен винаги не ми достигват около 20 точки. Я чакам. Пак. Оби, разбрах едно нещо. Няма никога повече не може да отлетам от теб. Ама това ти си храна на добра. Ти записали как те... Как са заклещи как тези. Съм честен, сам това не записах. Това е било осо, брат. Това е... Това е тъпия мачкатор, че...